Какви са новите изисквания към бензиностанциите? Спазват ли ги собствениците? Продължава конкурсът да съхраним коледния дух. Кой участва? Старозагорски ученици на обучение в Китай. Какво научиха в новините след малко? Госпожи и господа, добър вечер! Аз съм Женя Манахилова. Вие гледате новините днес на телевизия Загора. Около 130 бензиностанции ще бъдат проверявани от експерти на регионалната екоинспекция в началото на 2017 година във връзка с нови изисквания към тях. Крайният срок обектите да бъдат оборудвани със система за улавяне на бензинови пари изтича до края на този месец. Ако бензиностанциите не са изпълнили определените изисквания, те подлежат на санкции. Вижте още. С изменение на наредба номер 16 през 2014 година се въведоха нови изисквания към бензиностанциите, при които следва да бъдат оборудвани и да съответстват на етап 2 на улавяне на бензиновите пари, напомнят от регионалната инспекция по околната среда и водите. Бензиноколонките следва да бъдат оборудвани, пистолетите за зареждане на автомобили също следва да бъдат оборудвани и следва да се приложи тръбна разводка от бензиноколонките към стационарните резервуари, така че тази система да осигурява връщане на парите към стационарните резервуари при зареждане на автомобилите. С това се повишава ефективността на улавяне на бензиновите пари, която следва да бъде не по-малко от 85%. След като операторите на бензиностанции си оборудват технически съоръженията, те следва да подадат заявление до Българския институт по метеорология, които трябва да им измерят съотношението пари-бензин, така че то да отговаря вече на съвсем на изискванията и се поставя на бензиноколонките етикет, който формат е към приложенията, към наредбата. Това означава, че бензиностанцията е приведена в съответствие. Новото изискване, което е наложено с изменение на наредбата, това е операторите на всички бензиностанции следва да водят пронумерован и прошнурован дневник, който дневник следва да бъде представен в РИОСВ за заверка, така че в този дневник да се отразява състоянието на системите за улавяне на бензиновите пари етап 2 при зареждане на автомобили. Наблюденията ми през последните два месеца са, че операторите започнаха да работят в тази насока. Действително много дневници вече се представиха в РИОСВ за заверка. Това са етапи, в които означава, че и самите бензиноколонки се оборудват така, че да съответстват на новите изисквания на наредбата. Изтича крайният срок, в който бензиностанциите трябва да бъдат оборудвани в съответствие с изискванията и предстоят проверки. На операторите беше даден двугодишен преходен период, в който те следва да оборудват бензиноколонките си. И крайният срок вече изтича и това е 31 декември 2016 година. Какво ще последва след това? Може би проверки? Действително, през календарната 2017 година РИОСВ започва да упражнява контролните си функции. Тези обекти ще бъдат проверявани, ще бъде проверявано тяхното съответствие, всички изисквания по наредба номер 16 и това ще бъде отразявано съответно в констативни протоколи. На територията, обслужвана от регионалната екоинспекция, има около 250 бензиностанции, а за област Стара Загора те са около 130. От началото на следващата година те ще бъдат проверявани по график. Ако бензиностанциите не са изпълнили определените изисквания, подлежат на глоби. Предвижда се санкции, които за физическите лица са от 2 до 10 000 лева, а за фирмите и юридическите лица от 5 до 20 000 лева. Друга приложима мярка е принудително административна спиране на бензиностанциите колонки чрез пломбиране до тяхното привеждане в съответствие с изискванията. 25-годишен мъж е задържан за кражба на 80 лева от църквата Света Богородица в Стара Загора. По искане на районната прокуратура, съдът е наложил на крадеца постоянен арест. Извършителят има до момента 11 осъждания. Сумата е върната на храма. Районният съд Стара Загора наложи арест на 25-годишен мъж за кражба на пари от църквата Света Богородица в Стара Загора. Кражбата на 80 лева е извършена на 31 октомври. Десетина дни след като мъжът е бил условно предсрочно освободен от Старозагорския затвор. Извършителят на кражбата е разкрит с помощта на видеонаблюдението в храма. Ден по-рано той отново е бил в църквата.
Извършителят на кражбата помолил жената, която продава свещите, да му донесе хляб. И в това време е отворил чекмеджето, след което е взел парите, които са се намирали тук. Откраднатите пари са възстановени на църквата. По данни на разследващите, за периода от 2007 до 2015 година, обвиняемият Илия С. е осъждан 11 пъти за извършени престъпления от общ характер, предимно кражби, като на 20 октомври е бил условно предсрочно освободен. В хода на разследването се установява съпричастността на мъжа към извършване на подобни кражби на територията на Стара Загора. До момента срещу него има две висящи досъдебни производства. Наложеният арест може да се обжалва и протестира пред окръжния съд. Продължава конкурса за коледна украса, организиран от Община Стара Загора. Той преминава под мотото «Да събудим коледния дух». Апелът е към всички жители на града да допринесат за празничното настроение със своя оригинална външна коледна украса. Как Коледа създава празнично настроение в един от старозагорските блокове, вижте. Сред участниците в конкурса са жители на квартал Самара 3. Домоуправителят Стоянка Ненова е публикувала във Facebook страницата на конкурса как изглежда входът, в който живее. Има и послание, а то гласи: «Нищо, че сме последния блок и последния вход. Никой не ни вижда, но за това ние ви даряваме любов и щастие. И колкото и странно да звучи, идва време, когато трябва не да вземаш, а да даваш с пълни шепи, да даряваш радост. Усетете тази магия, бъдете щастливи и богати духом хора. Ако ви харесва коледната ни украса, дайте вашия глас». Коледното настроение наистина е завладяло жилищната сграда, установява екипът ни на място днес. Инициативата е на нашата домоуправителка. Тя пое, нали, инициативата и украсиха входа ни. За първи път ли се прави? Миналата година беше пак украсено. Тази е за втори път. Да. Какво е усещането да живееш, да влизаш, да излизаш сред тази украса? Празнично. Вече ви е празнично. Да, разбира се. Какво искате дядо Коледа да донесе на вас и на съседите ви? Най-вече здраве и щастие. Украса има и на някои от входните врати на апартаментите. Жители искат традицията да продължи и занапред. Как се чувствате с толкова коледно настроение във вашия вход? Добре, супер! Супер сме, като гледаме тази украса, пък и домоуправителката ни супер. Тя изяви инициатива да се замаже тук, целият дух горе е замазано, етажите, входовете, ето тук тя детелинки, тя ги слага, пак. А елхата коя сложи? Тя. Хубаво ли да има такава украса? Супер, супер, много се радваме, направо който дойде, лекар, който дойде, какъв вход, вика, много е хубаво, подредено, чисто. Конкурсът за коледна украса «Да събудим коледния дух», организираното от Община Стара Загора, продължава до 19 декември. Апелът е към всички жители на града да допринесат за празничното настроение със своя оригинална външна украса. Нека в очакване на Рождество улици, витрини, сгради, търговски обекти, балкони, дворове, междублокови пространства да заблестят с атрактивна и стилна коледна визия, призовават от Общината. Снимайте и споделете на специалната страница вашите предложения. Желаещите да участват могат да изпратят снимки и на имейл. Получилите най-много одобрения до 19 декември ще получат награди. Сборник с разкази «Последните българи» от Делиян Маринов бе представен в Стара Загора по покана на пътуващите книги. Историите в сборника са писани в периода 2015-2016 година и отразяват състоянието, в което се намират голяма част от българските села и хората, останали в тях. Делян Маринов е само на 24 години, завършил е политология в Търновския университет, не работи по специалността си, а нещо, което му осигурява лукса да пише и издава книгите си сам. Не съм представил книга да сега в Стара Загора. Ми беше интересно и аз търся, нали, точно някакви топли, приветливи места. Нали. Така почувствах, че, нали, ще сработим с пътуващи книги. Затова се свързах с госпожа Клисурова, за да се разбереме как да стане събитието. Оттам нататък бавно и постепенно всичко се нареди. Сборникът съдържа 12 разказа. Историите разказват за запустели български села и хора, избрали да завършат в тях живота си. Аз всъщност съм бил в такива места, дори които табелите са били съборени и вижда само
руините, виждаш къщичките от махаличката, виждаш разградените дворове, съборените каруци, нали, градините пълни с плеви и сълка, виждаш всичко. Тоест аз го виждам постапокалиптично, след като се е случило това изоставяне, аз го виждам и в същото време се опитам да асоциирам историите, които са се развили там, защото затова се казва и последните българи, реално, защото това са, нали, последните хора, които са били там, техните истории след време хората да могат да прочитат, да знаят страстите, които са вълнували тия хора. Затова всъщност в тези истории, в книгата, историите оживяват и всъщност доста крайни и изпълни с доста ужаси, с наистина и с кръв и с мрак, защото едва не виждаш проблемите, които са имали тези хора, за да стигне до разделението, до напускане на селото, виждаш конфликтите. Делян Маринов се гордее, че корицата на книгата му е авторска и че е успял да организира млади хора, писатели, редактори и художници, с които заедно да проправят пътя си в българската литература. Четвъртото квадринале на живописта в Стара Загора събира творци от 10 държави. Откриването на изложбата и връчването на наградите е на 16 декември, петък от 18 часа. Четвъртото издание на Балканското квадринале на живописта, митовете и легендите на моя народ, за пореден път събра в Стара Загора образните пристрастия към темата на художници от България и чужбина. За участие в него постъпиха 466 произведения от 281 автори. Основната част от тях са български творци от всички краища на страната. Произведения на 41 живописци пристигнаха от Гърция, Румъния, Сърбия, Турция, Украина, Чехия, Русия, Великобритания и Япония. След селекцията на журито до изложбата на квадриеналето бяха допуснати 220 творби от 160 автори. Четвъртото квадриенале утвърждава идеята на организаторите му да срещат в края на всяка високосна година художниците, за които митове, легенди, сказания, притчи, заклинания, алегории, приказки, археологически находки и така нататък са вековни източници на мъдрост и полет на въображението, на провокиращи теми за художествена интерпретация и всеки по-своему да потъне в света на образите, метафорите, знаците, емоционалната изразност на цветовете и възможността да отиде отвъд тях. То събра някои от предишните участници с десетки нови, маркира множество от посоките на творческото мислене и пластичната изразителност на три поколения живописци и оформи една пъстра панорама от сюжети и теми от различни индивидуални стилове. Откриването на изложбата и връчването на наградите е на 16 декември, петък от 18 часа. Договор за 1 400 000 лева подписа община Гълъбово за ремонт на професионалната гимназия по енергетика и електротехника. Помощта е безвъзмездна и е в рамките на оперативна програма «Региони в растеж». За период от 13 месеца ще се извърши основен ремонт на покрива на учебната сграда и учебните работилници. И сега една любопитна новина. Женски рис е новото попълнение на зоопарка в Стара Загора. Животното все още няма име, но ще бъде партньорка на 9-годишния рис Михаил. Клетката на рисовата двойка, която е с две отделения за малки и за възрастни животни, е настанена срещу клетката на лъвовете. Женският рис е преотстъпен от Хасковската зоологическа градина. Продължаваме с спортните новини. За пръв път трима български младежи са изучавали 6 месеца бойни изкуства, китайски език и традиции в манастира Шаолин и Хананския университет. Днес на пресконференция те разказаха за обучението си. На срещата присъствах още представители на Китайското посолство и на община Стара Загора. На пресконференция днес представители на Китайското посолство представиха в Стара Загора програма на Министерството на икономиката за обучение на български деца. Присъстваха и тримата български ученици Симеон Манев, Давид Будев и Златин Павлов, които за пръв път са били обучавани в Китай по тази програма. Както знаете, отношенията между България и Китай са много добри и този обмен го доказва, заяви инициаторът на програмата, съветникът по икономическите въпроси в Китайското посолство у нас, господин Яо. These cultures study open the student day между Китай и България. Ние ще имаме повече като споваканти
пропаганд между България и Китай и иска в местни хора повече да знае китайски култура. 特别是他们希望他们能把在中国学到的真功夫能够很好的传授给我们旧格拉市的这个市民们。 И също би искал тези трима студенти може има да ги възможност да учи на други сънародници. 当然我们也要感谢市长女士能够通过市政府的支持能够使中国的功夫和中国的太极能够在这里能够得到传承或者说得到这个交流。 И също би искал благодаря на кмерството на Стара Загора да предложи много подкрепи за тази културна обмен между България и Китай. Симеон Манев, Давид Будев и Златин Павлов 6 месеца са изучавали бойни изкуства, китайски език и традиции в манастира Шаолин и Хананския университет. Те направиха подробна презентация на целия си курс на обучение. Много се радваме, че намесихме културата на Китай като главно действащо лице, защото всеки един треньор и всеки един инструктор, докато бяхме там, на пиедестал стоеше израза не може да практикувате китайски бойни изкуства без да познавате културата на Китай. И това за нас е много важна част от цялото представяне и от на България пред Китай. И се постарахме наистина да научим културата на Китай, доколкото е възможно за 6 месеца, тъй като тя е много древна и много сложна, но мисля, че гордо мога да заявя, че се справяхме добре в представянето. И второто нещо, с което ние сме горди, надявам се и Стара Загора и България се гордеят с това, е, че при завършика на цялата 6-месечна програма дойдоха при нас организаторите на програмата там и ни заявиха, че тъй като ние сме се представили чудесно за 6 месеца, следващата година ще поканят повече представители на България. През първите месеци обучението е протекло предимно в физическа и техническа подготовка. Въпреки трудния тренировъчен процес, тримата са изключително впечатлени от натрупания опит. Най-вълнуващ е бил престоят в манастира Шаолин. По време на обмена, освен че са опознали китайските традиции, езики и бойни изкуства, тримата българи са спечелили и редица медали от проведените състезания. На пресконференцията присъстваха още заместник кметовете Иванка Сотирова и Красимира Чахова. Участва и народният представител Мануил Манев, член на групата за приятелство с Китай в 43-тото народно събрание. Трима млади хора имаха възможност 6 месеца да бъдат на обучение в Китай, да изучат не само бойното изкуство, но философията в обучението, в образованието в Китай е много важно да бъде позната във възможно най-голяма дълбочинност. Мисля, че за тези 6 месеца тези млади хора научиха много. Те са посланници, те са разпространители на наученото в училищата, в които се обучават. Давид Будев от гимназията по електроника Джонатан Асов и Симеон Манев от Румен Руан са от Стара Загора, а Златин Павлов е ученик от Бургаското училище Константин Фотинов. Беро и Пирин завършиха с равенство 1-1 в боя от 18-ти кръг на Първа професионална лига. Срещата се състоя в Благоевград. За старозагорския тим точен бе Жуниор Мапуков в 44-та минута на мача. Орлин Старокин изравни за домакините в средата на второто полувреме. Над 90 деца взеха участие в коледното състезание на спортен клуб по лека атлетика Берое. Надпреварата се проведе в две дисциплини – бягане 60 метра и дълъг скок и бе за деца от 6 до 12 години. Вижте повече. Над 90 деца взеха участие в коледното състезание на спортен клуб по лека атлетика Берое. При най-малките състезатели, родени през 2010-2011 година, първите три места заеха Мила Петрова, София Ангелова и Ерика Цветкова. Те се представиха най-добре и в дългия скок. При момчетата шампион е Венцислав Иванов пред Ивелин Иванов и Стефан Зюмбилев. На дългия скок призовата тройка заеха Стефан Венцислав и Георги Дичев. При децата 2008-2009 година шампионка и на 60 метра и на дълъг скок е Калина Карачева.
При момчетата и в двете дисциплини първите три места заеха Ростислав Костадинов, Стефан Неделчев и Петър Василев. При лекоатлетите 2006-2007 година на 60 метра най-добре се представиха Мартин Драганов, Дарин Шеренков и Моню Костов. Призовете места на дълъг скок заеха Мартин Драганов, Дарин Шеренков и Християн Ангелов. При момичетата на 60 метра дълъг скок първите две места заеха Доника Илиева и Елица Василева. Трети в двете дисциплини са Жени Павлова и Стела Донева. При най-големите състезатели, родени през 2004-2005 година, първа и втора в дисциплините са Габриела Петкова и Татяна Вълкова. Трети са Тамара Павлова и Вайла Костова. При момчетата и в двете състезания първите три места спечелиха Иван Герджиков, Лъчезар Янков и Цветомир Митев. Всички представители на клуба получиха награди с лакомства. Вие гледахте новините днес на телевизия Загора. От мен, Жени Манахилова, спокойна и красива вечер. Повече новини може да видите в сайта ни загоранews.bg.